Красиви коледни картички са изпълнили стените на храма Света Троица в очакване някой да ги закупи на цена, която сам да определи, а средствата от продажбата да отидат за реставрация на църквата. Благотворителният жест е от децата, посещаващи неделното училище към храма. А причината да го правят е тяхното добро християнско възпитание, сподели отец Иван Генов, който дълги години служи в Света Троица. Това е техен честна съпричастност в защото по принцип на всяка една църква, всяка игнорийски живот трябва да бъдем едно семейство. Едно семейство, което да се подпомагаме и да знаем, че наистина всеки един храм, който е в нашата православна България, всеки един храм, самите хора трябва да си поддържат този храм и да се знае, че той е тяхен. Това е неделното училище, където в почивните дни над 70 деца творят благотворително и вярват, че ще успеят да помогнат. Техният педагог Илиана Димова сподели, че въпреки че сумите от коледните картички са малки, те успяват да покажат добрия пример. Те откликват с голямо желание на всичко това и може би даже голяма част от тях нямат представа какви те сигурно си мислят, че ще съберем сумата, но важно е мотивацията, която те имат за това, което правят и ние много се радваме, че те се включват и разбират ролята си като част от тази църковна общност, в която те се намират. Ремонт на покрива на храма, който на места има течове, както и реставрация на стенописите е крайно належащ. А всеки, който иска да последва добрия пример на децата, може да дари средства на изписаната на екрана банкова сметка за фонд църкви и манастири, като посочи изрично, че парите са за храм Света Троица в град Стара Загора.